Съставата бе до 21 отстъпи с 4 на 3 от Хасков в матч от 6-ти кръг на младежката група. В 8-та минута Кирил Личев центъра от прах, свободен удар в наказателното поле на домакините, но бърнете още с глава. Пейчо Енчев пробва добавка, но високо над вратата. В 19-та минута Станислав Костов бе изведен в добра позиция, но стражът на домакините излезе предвидливо и лови топката, но извън наказателното поле. От последвалото центриране не се случи нищо опасно. В 22-та минута Георги Колоджиев изпълни добре прах с оболен удар от 26 метра, но Богомил Цинцарски се намеси добре и спаси. Две минути по-късно Станислав Костов напредна по лявото крило, след което потърси Кирил Личев дясно. Родения в Пазарджи футболист напред на няколко метри центрира в наказателното поле, където Костов засече майсторски с глава за 0 на 1. Вижте още веднъж повторение на първия гол в двубоя. Малко след това обаче Димитър Алексиев отблизо прати топката в мрежата на Цинцарски за 1 на 1. Повторение и на първия гол за Хасково. В 29-та минута самостоятелен рейд на Костов по лявото крило завърши с удар на нападателя, преминал на сантиметри от левия страничен стълб в аут. Две минути след това Кирил Личев изпълни корнер в дясно вратата на домакините, Пламен Тенев засече, но кълбото мина над напречната града. 41-та минута Атанас Чепилов засилен удар от 23 метра насочи топката към горния ляв ъгъл на Цинцарски, който обаче се намеси чудесно и изби. Минута по-късно Станислав Костов изведе Венци Иванов за защита на домакините. Последния прехвърли технично стража, който успя леко да закачи топката и тя напусна очертанията в ъгъл в удар. В последната минута на първата част Кирил Личев изведе отясно Венци Иванов, който центрира по земя към Борислав Желязков, но той бе в положение на засада. 4 минути след почивката Кирил Личев изпълни прах свободен удар. След кратко разбъркване топката пада в Пейчо Енчев, който отправи удар, но над вратата. 6 минути след това Деян Лозев отправи тежък удар от ъгъла на наказателното поле, но Богомил Цицарски успя да парира. 62-та минута Михаил Ковачевич напредна отясно по атаката и намери в малкия пенал Станислав Костов, в който овладя добре и отблизо отново дали преднина на старозагорци за 1 на 2. Вижте още веднъж втория гол на Костов в мача. Две минути по-късно Атанас Чепилов центрира в наказателното поле, където Цинцарски не отби топката по най-добрия начин и от грешката се възползва Димитър Алексиев, който вкара за 2 на 2. Повторение на втория гол на Алексиев в двубоя. В 73-та минута Алексиев се възползва от грешка на защита на старозагорци и с удар в горния десен ъгъл се разписа за 3 на 2, оформяйки хет-трика си в двубоя. Още веднъж третото попадение на Димитър Алексиев за дублиращия отбор на Хасково. Само минута след това домакините отбелязаха нов гол. Бившият футболист на Берло Атанас Чепилов получи топката в наказателното поле напред на няколко метра и прехвърли Цинцарски за 4 на 2. Още веднъж попадението на Атанас Чепилов.
85-та минута резултата бил формен, след като Станислав Костов получи топката пред вратата на Хасково и технично прехвърли Емил Данчев за крайното 4-3. Още веднъж е последния гол на Костов, с който той оформи своят хеттрик.